147 години свободна България. 147 years of free Bulgaria. 1396 година България, първа от всички балкански народи, пада под турско робство. Следват безкрайни 500 години окови, сълзи, страдание, смърт, робство. 1396, Bulgaria was the first Balkan nation that fell under Turkish slavery. Then followed endless 500 years of chains, tears, suffering, death, slavery. Кънтрото оково страшно, злокобно, години тежки, години черни, години на отчаяние и страдание, мрак. The shackles rang terribly, ominously. Hard years, dark years, years of despair and suffering, darkness. И сред мрака светлина. Левски и безброй бойци, които наглас тичат народен срещу врага ни безверни. And in the midst of darkness, light. The people run against their enemy. 1876 година, априлското въстание. Развя се знанието, извезено от Райна княгиня. Свобода или смърт. 1876, the April uprising. Raina Knyaginia's flag, freedom or death, was aroused. Трети март 1878 година. Подписан е Сан-Стефанският мирен договор между Русия и Османската империя. Край на руско-турската война. Начало на трета българска държава. 3 март – празник, скъпи, на свободата. March 3rd, 1878. The San Stefano Peace Treaty was signed between Russia and the Ottoman Empire. End of the Russo-Turkish War. Beginning of the Third Bulgarian State. March 3rd, 1878. The holiday Dare to Freedom. Всяка година, където е по света, сърцето на българина се изпълва с радостни емоции. Every year in every part of the world, the heart of every Bulgarian is filled with special, unique feelings and emotions. Нека преклоним глави и да отидем почет към милионите загинали за християнската вяра и свободата на България. Let us bow our heads and pay tribute to the millions who died for the Christian faith and freedom of Bulgaria. Нека се изправим за националният химн на България. Please stand for the national anthem of Bulgaria.